Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща. Владислав Йорданов се интересува от това дали има пилот, който печели още първото състезание във Формула 1, в което участва или пък се е качил на подиума. Да, има такъв пилот, казва се Джанкарло Багети. 61-ва година, печели Гран При на Франция с прочутото Ферари 156 с форма на акула. Едно много интересно състезание, в което той се бори с Поршето на Дан Гърни. Тази история, изобщо това събитие, отбелязано в специалното списание, свързано с транспортния камион на Ферари, който всеки може да поръча и да сглобява в един сравнително не толкова дълъг, но и не кратък период от време. И много важна информация от последните дни е тази, че с първата поръчка, която може да се направи на този камион, за който ви разказахме в едно друго видео, което виждате изписано отдолу, може да направите на сайта, който също виждате показан под видеото и получавате първите 4 броя с елементите за построяването на това наистина изключително интересно съоръжение с 2 болида плюс самия транспортен камион. Така че нещо интересно. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно скоро.